Идва този ден на вълнение, защото имаш рожден ден. Ставаш на хикс години. Как да го отпразнуваш? Дали да поканиш само 2-3 приятели? Може би малко повече? Или предпочиташ голямо парти? Дали да е непринудено навън? Или държиш на официална вечеря? Каква ще е музиката? Или ще викнеш този приятел, който винаги си носи китарата? Важното е всички да се забавляват. Слагаш подходяща украса. Задължително се снимате, когато всички пристигнат. Нетърпеливо си отваряш подаръците. Дали си получил нещо, което вече имаш? Нещо ръчно правено? Или е само жест, без значение? Започвате да ядете и пиете. В един момент всички се разотиват. И оставате само 2-3, които едвам гледате. Но винаги има един, който се е направил на свиня и продължава да си купонясва сам. Както и да мине, събуждаш се на сутринта и се чудиш къде си. И от цялото приготовление е останал само бегал спомен. Честито, вече си по-стар.